Вече сме на линия. Цветозаре, здравей! Добър вечер! Чуваме ли се нормално? Аз те чувам нормално. И аз... Добър вечер на всички, които ни гледат. Да, гледат ни стотина души, 90-100 души. Приятели, Светозар Томов, социолог, както казах, на неговата експертиза социологическа, професионална, имам безрезервна подкрепа, а не подкрепа, а доверие по-скоро. Искам и се започна с него разговора така. Каква е актуалната ситуация в момента, като се абстрахираме от всякакви партийни пристрастия, кой за кого гласувал, кой какъв бач си сложил, 13, 7, 10 и там различни партийни номера, нали, от нумерологията политическата. Какво знаеш ти до този момент, което според теб е достатъчно сериозно за коментиране по отношение на резултатите от днешния ден? Знам, че до голяма степен се повтаря политическия резултат от евроизборите през 2014 година. Добре. И това е нещо, което би следвало да се обясни. Аз си позволих преди два дни да пусна един пост във Фейсбук, в който да напомня, че прогнозните резултати на социологическите агенции до голяма степен съвпадат с прогнозните резултати на изборите през 2014. Аналогията не е доказателство, но в случая поне до сега нямаме още окончателни резултати. Изглежда, че това се потвърждава. Т.е. не само тогавашните прогнозни резултати, които подценяваха ГЕРБ и Демократична България, но и изборните резултати се доближават много до тези, които бяха през 2014. Понеже погледнах, преди да се свържа с теб и да разговарям, погледнах сайта на ЦИК. За съжаление, то е към 17.30 информацията. Нямаме актуална информация за 20 часа, но към 17.30 активността е 26,22%. Точно така. Или 1,667,000. Да. Това, което аз написах пък по-рано днес във Фейсбук, това е, че тази малка избирателна активност работи в услуга на тези партии, които имат висока мобилизация на ядрото. Такава партия ли е в момента, такъв субект политически ли е в момента Демократична България? Не, не е такъв субект определено, защото тя няма някакво стабилно ядро, но за Демократична България гласуват хора, които са с много активно отношение към политиката, общо взето високо образовани, по предварителни данни от изследвания, около 70% гласувалите за Демократична България би трябвало да се окажат хора с висше образование. Хора, които се справят с живота и които имат приличен стандарт на живот и живеят главно в най-големите градове на страната. Това е, така да се каже, общата характеристика на активната част от хората, които симпатизират на Демократична България. Сега по отношение на ЦИК ще кажа, че по принцип това е последното измерване, което ЦИК прави на активността. След това ще ни представят крайната активност вече от протоколите. Ще те прекъсна само за секунда. Разговарям с Светозар в качеството му именно на социолог. Той не е, за тези, които четат в момента и пишат в коментари, той не е член на ЦИК. Нали така? Аз не съм член на ЦИК, да. Вече не си, за съжаление. Лично за мен, за съжаление, трябваше да останеш като част от екипа на Централната избирателна комисия. Не никакъв вариант да остана, защото аз не бих приел да бъда партийна номинация на ГЕРБ, а това беше единствената възможност за кандидатство в рамките на този мандат. Аха, добре, да, окей. Прекъснах ли те или да продължа с въпроса за изборната активност? Ако искаш да допълниш още нещо, преди да те прекъсна, го допълни. Ако не, втория ми въпрос в тази връзка е: не се ли връщаме в 2007 година, когато също беше, предвид на факта, че изборите тогава бяха, нали, за първи път България участва, трябваше... Остава с връзка. Не ме ли чуваш? Прекъсва малко. Но... Не знам дали ми чува въпроса, може би линията не е много добра, или при мен, или при теб интернета. Аз сега те чув... Окей, okay. Значи въпроса ми, втората част на въпроса ми беше за активността. Не се ли връщаме в 2007 година, когато за първи път България участва на евроизбори, за да изпрати там, нали, да попълни, как беше точно, не си спомням ситуацията. Тогава също си спомням, че беше много ниска, 26-27% активността. Тогава беше така, това беше един много дъждовен ден. Според мен самата кампания протече с доста импровизация от страна на участниците в нея. Мисля, че ситуацията сега не е точно такава. По-скоро активността ще бъде близка до тази през 2014 година отново. Ние нямаме финални данни за активността, но мисля, че тя ще достигне 31-32%, което като количествено измерение ще бъдат над 2 милиона гласа, може би около 2 милиона и 50, даже може би 2 милиона и 100. Добре. Няма да падне под 2 милиона, както беше 2007 година.
Това като че ли става традиционна активност за местните избори. И е свързан за местните избори. За европейските, да. За европейските избори. И е свързан с това, че това са избори, на които гласуват все пак преди всичко хора, които имат до някъде интерес към европейските политики, към геополитическия статус на страната. Това не са толкова много избиратели в България. И не бива да се забравя, че както и да атакуваме резултатите от тези избори, не бива да забравяме това, че съществува една маса от близо 4 милиона души, които не проявяват интерес към тях, но по-голямата част от тях биха гласували на едни парламентарни избори. И вероятно тогава резултатите биха били съвсем други. Добре, ще задам един въпрос, който предварително ще помоля да не се обиждаш. Нали, той не е неуважение към професията ти, но все пак, лъжат ли социолозите преди избори, по време на избори или не лъжат? Лъжат в степента, в която лъжат представителите на повечето публични професии. Тоест има социолози, които лъжат, които си правят тънки задкулисни сметки, обявявайки резултати, които превръщат социологията в политически пиар. Но, в маркетинг инструмент. Да. Да. Все пак мисля, че нямаме основание да обобщаваме. Има и социолози, които си вършат честно и почтено работата. А затова започнах разговора с оговорката, че те слагам определено в групата на тези, към които аз лично имам безрезервно доверие в професионално отношение. В какво се изразяват тези? Ето, например, моето лично убеждение. Аз съм твърдо уверен и мисля, че ти дори не успя да ме разколебаеш в това разбиране. Да, ти пример, извинявай. Добре, да. Беше преди малко за лъжащи социолози. Беше преди малко в ефир. Агенция АФИС обяви на по телевизията на БСП, да, забрах как се наричаше. БСП ТВ. Да, данни от своя екзит пол, в които Демократична България въобще не беше включена. Ага. Въобще отсъстваше. Добре. След ВМРО обявиха резултата на Воля и толкова. Няма Демократична България. За избирателя на БСП не трябва да съществува такава формация. Тоест, по-приемливо е за избирателя на БСП. Избирателя на БСП зависи дали съществува такава формация и не само от агенция АФИС. По-приемливо. Това е манипулация на резултатите от екзит пол с явно някакви по-далечни цели. Добре. Борисов се опита да използва темата Костинброд отново и това беше, така започнах да задавам този въпрос. Дори ти мисля, че не успя да ме разобедиш при няколко разговори на живо с теб, които съм водил. Аз твърда, че няма никакви данни за това, че Костинброд по някакъв начин е повлиял значително на ГЕРБ, защото нямаме запис на социологически проучвания в цялата предизборна кампания, в която да имаме следа за това, че ГЕРБ наистина бяга на БСП, да речем, с 7-8%, за да е вярна хипотезата, че Костинброд в петъка преди изборите е отнел на ГЕРБ 6%. Прав ли съм за това нещо или не? Искам и се да го изчиста този въпрос дори за себе си. Ако щеш, но вярвам, че и на хората, които ни гледат, ще бъде интересно. Нали очакваш частен отговор? Частен? Добре. Честен. А, честен, да, честен, да, честен. Отговор ми не знам. Не знаеш. Значи, аз правех тогава изследвания преди изборите. Непосредствено преди изборите това, което измервах, беше 4 на 100 преимущество за ГЕРБ. Толкова се случи и в изборния ден. Това казвам и аз. Така, но в същото време, при повечето избори в последното десетилетие, се е оказвало, че ГЕРБ е подценяван в социологическите изследвания. А тогава не се оказа, че е подценяван. Ето сега, също най-съществената разлика между ГЕРБ и БСП, която беше прогнозирана, беше също 4%. Да. Изборите значително повече. Тоест аз не знам дали и тогава не би се получило същото, което някакси да не се е случило заради скандала в деня за размисъл. Не мога да преценя, нямам достатъчно данни въз основа, на които да преценя. Добре, на тези избори по едно време дори някои агенции даваха преднина, макар и малка, в рамките на така наречената грешка, нали, даваха при нас за БСП. Това също ли беше манипулация или това бяха според теб реални резултати? И тук ще бъда затруднен да бъда категоричен, но защото не си спомням достатъчно добре данните от 13-та година, но ще кажа, че 14-та година, предните евроизбори, защото тя ги гледах внимателно буквално преди два дни, три
от шесте агенции дали финални прогнози, прогнозираха победа на БСП. А ГЕРБ спечели с разлика с каквато печели и сега. И освен това, същите агенции прогнозираха срив на реформаторския блок. Така че като че ли, да ги кажа ли тези агенции? Аз нямам никакъв проблем, разбира се, че ще ги кажа. Защото са едни и същи двата случая. Това бяха Медиана, Афис и Галъп беше прогнозирал равен резултат, коя беше третата. Трета сега я няма. Институт за, за модерна политика. Значи това са все агенции, които имат във всеки случай добри връзки с левия спектър на политическото пространство. Казвам всичко това, без непосредствено да твърдя, че имам основание да ги обвинявам в умишлени манипулации. Добре. Това може да се, тези ефекти могат да се получат и по друг начин. Примерно, ако не си контролират добре теренната работа и имиджа им на ляво ориентирани агенции се отразява на реакциите на респондентите. Така че обективно да се получи така, че да има едно изместване на резултатите в полза на левицата при техните изследвания. Добре. Сега вече малко и политически да поговорим. Обречена ли е България да има тези три партии, ГЕРБ, БСП и ДПС, непрекъснато главните печелищи изборите в България? Еми не е обречена, но очевидно преживяваме такъв период. Значи аз си мисля отново, че ГЕРБ не бива да бъдат прекалено самодоволни заради този изборен резултат, тъй като има една тиха маса избиратели, която днес не стигна до урните, и тъй като в българското общество така има едно кокошевско недоволство спрямо това управление, една умора от властта на ГЕРБ, която в един момент може да се излее във вод срещу ГЕРБ. Това, което обаче показа тази кампания, че БСП не е партията, която може да бъде приета от за алтернатива, да. Като алтернатива на което и да е управление. Добре. Значи, също тези избори показаха какво е влиянието на национал-популизма в българското политическо пространство. Също по-слабо, отколкото в доста развити демокрации. Добре. ВМРО наистина успя да се пребори с конкурентите си от същия спектър, но резултата на ВМРО не е кой знае колко впечатляващ на фона на приказките за възход на национал-популизма в Европа като цяло. Така че мисля, че за пореден път можем да установим, че българският избирател е по-разумен, отколкото ние го описваме, възмущавайки се от неговото търпение в чедушие. Добре. Стана дума за национал-популизма в Европа. Не знам дали следиш, ако не следиш, се извинявам за което. Казуса с скандала в Австрия. Съвсем фрагментарно, за съжаление. Фрагментарно. Но знаеш същността каква е. Вице-канцлера подаде оставка правителството. Вице-канцлера през 2017 година се договаря с жена, която се представя. Да. Доколко тази тема, как да го кажа, доколко този проблем е сериозен според теб? Руското влияние, криминални методи, политическо влияние, тази последователност. Безспорно е сериозен проблем. Значи, че има възход на национал-популизма в Европа, това е безспорно. Но бих искал да добавя това, че Европа, която е люлката на либералната демокрация, наведнъж е преживявала такива кризи и в крайна сметка национал-популистите винаги са се проваляли. Добре. С изключение, не, те и тогава се провалиха, но по един ужасен начин, на края на три... Момент, ще прекъсваш. До война. В края на 30-те години, Втората световна война. Да? Да, добре. Окей, продължи, че прекъсна връзката малко. Моето убеждение е, че това всички пророци за краха, за крах на либералната демокрация, за едва ли не промяна за нов световен ред, глобална промяна в политическото поведение и отношение на хората към традиционните политически ценности, които характеризират нашия континент и изобщо християнската цивилизация, всички тези прогнози и пророчества няма да се сбъднат. Мисля, че европейските избори в момента не съм сигурен, но очаквам. Не съм сигурен, защото не съм гледал достатъчно много резултати от изборите в други европейски страни. Очаквам, че на тези европейски избори няма да има нарастване на национал-популистски вод в континента като цяло. Добре. Това очаквам. България във всеки случай няма, изборите го показват. Да се върнем към България. Айде, предпоследен въпрос.
Боледува ли в момента идеята за либералната демокрация и ако боледува според теб, от какво? Боледува, но ще оздравее, е краткият ми отговор. Според мен. Две-три изречения от какво боледува? Каква е тази болест? Ами, значи, аз мисля, че още преживяваме последиците от неолибералния разгул от миналото десетилетие. Добре. Когато нещата като че ли преминаха една разумна мярка специално по отношение на икономическия либерализъм. Кризата тогава започна именно в резултат на този разговор, в резултат на на икономически политики, които доведоха до нестабилност на икономическите взаимоотношения в целия свят. Това е според мен временно явление. Аз мисля, че нещата вървят към стабилизация и че след 10 години пророците за пълния крах на неолиберализма ще скрият някъде от публичното пространство. Европа е люлка на либералната демокрация. Ще повторя още веднъж. Европа ще бъде либерално-демократична, защото това е политическата система и констелацията от политически ценности, която е довела до това да превърне европейския континент в най-доброто място за живеене на този свят, тази планета. И да приключим разговора с въпроса, тъй като аз съм бил много често критичен към нашите приятели от градската десница, да го наречем така, без ирония. Важен ли е за България разговора ляво-дясно в политиката, според теб? Според мен задачата на градската десница е да създаде демократична общност, която да има сериозно политическо представителство и която да защити демокрацията в България. Либералната демокрация в България, ще кажа, защото напоследък едва ли не либерално се употребява като мръсна дума. И аз смятам, че с днешния си изборен резултат, дай Боже да се повтори, защото още не знаем дали той ще е такъв какъвто е, сегашното обединение прави заявка да поеме тази роля. А дали ще успее да я поеме, аз не знам, тъй като не веднъж до сега сме се разочаровали от действията на политиците, които представляват партиите, които можем да мислим в рамките на този сюжет. Бих искал този път да не се окажем разочаровани. Ако се развие добре демократична България, може да претендира за победа на кметските избори в София на есен. Това е било наистина сериозна заявка за за разчупване на модела БСП ДПС ГЕРБ, за който ти спомена. Виж какъв интересен въпрос, не мога да не го задам. Да разбираме ли, пита Любомир Балкански, да разбираме ли, че в България национал-популизмът и руското влияние в Европа имат знак за равенство? Според теб, и това е наистина последния въпрос, няма ти задам други въпроси. Знак за равенство имат национал-популизмът и руското влияние в България. Имат. За Европа не мога да кажа, не се чувствам достатъчно компетентен. Въпросът беше за България. Добре, това беше Цветозар Томов. Разговор, който беше абсолютна, как да го кажа, импровизация. Буквално реших в последния момент да го поканя и затова ти благодаря много, че прие поканата. Те първа, ако има подобни поводи и теми за разговор, ще те кани отново за събеседник. Много ти благодаря наистина, че прие поканата. Лека вечер ти желая и поздрави вкъщи. И на теб, Асене, благодаря. И аз благодаря. Чао.